по-добри или избори по венециолски, както ги определи вчера Бойко Борисов. Коментираме следващите минути с нашите гости, професор Антоанета Христова, политически психолог, Ирена Тодорова, преподавател по политически науки в Нов български университет и политологът Росен Карадимов. Добро утро! Добро утро! Здравейте! Какво постигнахме сега с тези избори? Повторихме ли резултата от предходните избори и каква е аритметиката в тази ситуация? Още не знаеме точното разпределение, защото чакаме българите в чужбина да повлияят евентуално върху разпределението на първата и втората позиция. Защото ако гледаме националния вод, то е ясно, че нали, ГЕРБ е първа позиция, втора позиция е партията на Слави. Но отвънка имаме генерално различно разпределение на предпочитанията и то виждаме, че в последните часове повлиява резултатите и скъсява дистанцията. Но не чак толкова процентите са ни важни в момента. Важно е наистина дали формулата, която се получава, ни дава решение, т.е. ни дава възможност за сформиране на правителство. Аз към този момент не бих могла да застана зад дадена теза, че може да имаме правителство или не, абсурдно е. Впечатлението ми е, че от гледна точка на ценностно събиране, от гледна точка на идеологическо събиране, от гледна точка на това да има допирни политики в името на постигане на целите. Разговора в тази посока би бил много труден. Защо? Защото само преди колко месеца беше 4 април, три месеца, видяхме, че при ясни допирни точки за постигане на конкретни политики не се сформира правителство. Тоест имаме едно разминаване на логиката на политическия процес и на политическия смисъл. Затова, докато не чуваме какво ще прави, примерно, ИТН, след 11 часа, много трудно е да правиме прогнози. Тежки коалиционни преговори се очертават, при все, че пак май същите 6 партии преминават бариерата. Да, безспорно ще бъдат тежки преговорите по няколко причини. Професор Христова добре посочи. Тези три основни партии, които ние така умело наричаме партии на протеста, изглежда ще бъдат тези, които в крайна сметка ще формират някаква управленска коалиция. От друга страна, обаче, в рамките на предизборната кампания ние не видяхме тези три субекта да си говорят. Което за мен е изумително от гледна точка на очакванията и на избирателите, и на нас анализаторите, че всъщност това ще е новата управленска формула. Освен това, ние хубаво-механично ги събираме от гледна точка на техните мандати, но техните програми не са съвсем съвместими. За разлика от Изправи се, мутри вън и Имат такъв народ, които по своя характер изглеждат антисистемни, Да, България се превръща в фактор до толкова доколкото запълваме и това либерално пространство в политическата ос. Тоест, това е изключителна вече за българския терен либерална партия, не просто градска десница, защото тя си надскочи терена. Ние виждаме и ценностни разлики. Те са свързани с права на малцинства, с права на различните от гледна точка на тяхната хомосексуалност и прочие и прочие. Така че не виждам как тези три субекта лесно ще преминат в някаква устойчива коалиционна политика. Господин Карадимов, кого е ключа за сформиране на правителство? В коя партия? И политически, и аритметически, това е в БСП към момента. Въпросът е дали ще се повтори същия сценарий, който гледахме след четвърти. Защо не ДПС, а БСП, казвате? Еми, предполагам, че много от нашите зрители могат да си отговорят на това въпрос. Той е по-скоро риторичен. ДПС така или иначе беше ангажирано с управлението, макар и не явно през целия това период. Единствената опозиционна партия за последните 4 години, 5, и то яростно опозиционна партия, беше БСП. До голяма степен незаслужено тази роля не беше призната, но това случай няма значение. Знаете ли, две неща са важни за мен от тези избори. Първо, революцията не се състоява в вида, в който тя беше очаквана. Резултата не е по-различен от резултата на 4 април. Най-вероятно очакването беше така наречените партии на промяната да имат мнозинство. Конкретния, непосредствения резултат е, че те нямат мнозинство и ще разчитат на подкрепата на някои от другите партии. Втория извод, не знам дали цената, която платихме, се заслужава да стигнем до този извод, но промяната вече е необратима.
Това е втория непосредствено. Самия факт, че никой не коментира от снощи до днес възможност за управление на ГЕРБ, това означава, че промяната вече е необратима. Но искам да взема повод от това, което си каза. Тепърва ще бъдем свидетели на два възможни подхода. Единият подход е обявяване на кабинет и ултиматум, който иска да подкрепи, да се присъединява, включително и по отношение на партиите на промяната, така наречените. Другият възможен подход е преговори. При преговорите, само ще допълня, не става дума за три субекта просто на партиите на промяната, а става въпрос за една партия, Има такъв народ и две коалиции. Това означава, че в рамките на 110-115 мандата без мнозинство, 7-8 политически формации ще трябва да балансират програма за управление и да получат подкрепата на някоя от другите партии, което прави задачата много трудно решима, и Бога ми, от това, което съм наблюдавал в последните 30 години. Ребуса изглежда труден. Аз ви предлагам да изгледаме всъщност непосредствените коментари вчера, след като минаха изборите на онези лидери, които говориха, и да се върнем отново с коментари с Тойото. Какъвто и да е резултат, съвсем първи, по-малко първи, той за нас е постижение. Защото този резултат го имаме след поне двумесечни опити да се впрегне целият ресурс на държавата. Правителство, Министерство на вътрешните работи, служби, ние да се представим по-зле на изборите. Опитите за изчегъртване очевидно са неуспешни. Днес беше един хубав ден за българската демокрация, защото това бяха най-честните избори досега. И не заради резултата на Има такъв народ, а заради новите изборни правила, които ограничиха максимално купения вод, корпоративния вод и манипулациите с мъртвите души. Подкрепата, която получи Има такъв народ, е изумителна. Искам да благодаря на всички, които гласувахте за нас. Наистина оценяваме вашето доверие. Ние препотвърждаваме резултата от април. На базата на активната кампания, която направихме, на голямото ляво обединение, очаквахме повече. Нека да изчакаме за третото и четвърто място окончателните резултати, да не бързаме. И, както ви казах, не стои въпроса за моята оставка към момента, тъй като ни предстоят по-важни неща. Какви? Свикване на парламент, формиране на правителство, участие в преговори. Ние показахме, че можем да сме екип от силни лидери, които се сравновават с идеите си, с физиономите си, и това много добре се харесва на хората. За мен ключът на този резултат е, че в България почва да се оформя наистина една силна, истински незаобиколима център-дясно формация. Самият факт е обаче, че Демократична България изпреварва ДПС. Това е много важно. ДПС няма да подкрепя безусловно. Да кажа и условията. Възстановяване на нормалността в политиката и възстановяване на демокрацията. Което за нас означава държавните органи и институции да функционират съгласно Конституцията и законите на страната в услуга на българските граждани и в помощ на бизнеса и бизнес средата. А не да са бухалка срещу бизнеса и срещу българските граждани. Хората показаха, че ще се става и че ще се изправим. Със сигурност с гласовете от чужбина ще има разместване между участниците в вота, но едно вече е ясно, че ГЕРБ не е хегемон. Сега е ред политиците да преодолеят егото си, да бъде съставено правителство. Това е очакването на хората. Властта да се заеме с решаването на проблемите на народа. И от това, което чухме сега от политическите лидери, кое е по-важно за тях според вас? България или партията? Ще се разберат ли? Професор Христова. Ако България беше важна, основната тема, която трябваше да ги вълнува, е защо имаме толкова ниска активност. Ниската активност показва, че за първи път толкова много хора в България не са припознали никой. Това означава, че те ще управляват, ако направят правителство, разбира се, с много малък процент представителност. И това поставя под въпрос по принцип приемането на политиките им в едно бъдеще.
За мен е, цялата ситуация е изключително конфликтна. Защото от една страна наистина политическата отговорност предопределя да се опитат да направят правителство. А от друга страна, ако не се опитат, почти сигурно е, че избирателите още повече ще им се разсърдят на следващи предсрочни избори. А от друга страна, в момента започваме един процес на турбуленция, на, според мен, на чести избори, на процес, в който институциите ще бъдат демотивирани да работят активно, затова защото ще бъдат свидетели на тази динамика, на тези движения. И България се изправя наистина, така както цитирахте едни чужди публикации, в период на нестабилност, което не е добре за българската държава. Това трябва да се говори. Трябва да се говори какво ни докара до това да бъдем в това състояние и как трябва да променим бързо поведението на политическите сили, за да променим нивата на доверие, което е свързано и с изборния процес, между друг. Сериозна ерозия и отлив на гласове се вижда при ГЕРБ спрямо предходните избори почти 200 000 гласа. При БСП за България 130 000 гласа. Къде отиват тези гласове? При все, че Има такъв народ, покачат с около 50 000 гласа, т.е. не всички гласове са отишли при тях. Струва мисля, че гласовете и на ГЕРБ и на БСП не можем така да ги съотнесем директно към другите политически партии. Най-вероятно това са хора, които още не са гласували. Просто са отказали да потребяват правото си на този демократичен инструмент да селектират политически елит. Аз обаче искам да обърна внимание на това, че ГЕРБ бяха поставени в изключително безпрецедентна и тежка ситуация. Предизборна кампания, която се води предимно от служебен кабинет, ние не сме виждали в демократичната ни история. На фона на всички тези обвинения, на всички тези провокации и реваншизъм, ГЕРБ успя все пак да държат за сега, може би, първото политическо място, което не трябва да бъде просто така пренебрегвано. Чисто психологическия момент, а тук кой ще е първи, така? Не само психологически, първия ще получи пръв мандат. Конституционно. Което означава, че по съвсем друг начин политически ще се разиграе политическата рулетка. Добре, ама ГЕРБ не са ли в изолацията? Имат ли партньор евентуален, с когото могат да управляват? Не, много е важно какви са посланията. Когато получиш пръв мандат, ти имаш политически технологично време, в което време можеш да анонсираш политика, да правиш послания, да обясняваш процеси. Ако има такъв народ, са първи и те имат твърдата воля да съставят правителство, нали, това ще прилича малко на блицкрик. Дава се мандата, много бързо може да се стигне до такъв тип формиране на правителство. Това е един политически процес, съвсем друг е. Нали, ако нещата тръгнат както на 4 април с първи мандат, даден на ГЕРБ. Но понеже попитахте къде са нали, гласовете, един от положителните резултати, които машинното гласуване доведе, и то е много съществен, е липсата на недействителни бюлетини. Ние сме стигали до 400 000 недействителни бюлетини на парламентарни избори. И тогава ще видите, че имате висока избирателна активност, но относителният дял на действителния вот... Но не всички липсващи гласове са там, нали? Моля? Не всички липсващи гласове, които търсим, са там. Не, разбира се, не казвам това. Не казвам това, но взимам повод от това, което каза и професор Христова. Голяма проблема на парламента, той започва с много ниска степен на обществена легитимност. Той поначало не е долюбвана институция, знаете, че той много бързо губи рейтинг, парламента, а сега започва с много ниска степен на обществено доверие. Това означава, че политиците трябва да положат два пъти повече усилия, за да може едно управление да бъде стабилно, защото ние сега сме в средата на лятото и ни е много така приятно да коментираме такива емоции, но парното поскъпна с 20%, тока поскъпна, газа поскъпна. Медиците казват, че идва нова криза на COVID. Плана за възстановяване трябва да бъде внасен. Бюджета предстои. Ей, Бога ми, есента няма да бъде лесна за което и да било управление. Ако то не е достатъчно стабилно и политически легитимно, тя може да се окаже кошмарна есен. Благодарим ви за този анализ в студиото на тази сутрин. Със сигурност много въпроси ще търсят своите отговорите първа. А ние в ефира на тази сутрин по BTV ще продължим с още коментари и включвания от цялата страна. Останете с нас пред екраните.